Това са щрауси, бе, тате. Да. Виждаш какви са голями? Да. Иска да пикат сега. Щраусите. А, какво иска да правят? Да пикат. Не, да пикат, пият вода. Да. Пият, не пикат. Какви са интересни? Да. Айде, ела да видим другите животни. Има и зайчета. Да, я веро мъничко котенце. Мац, пис, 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 пис. Я къде се скри? Мац. Дела, ела, по-ще го видим. Ела тук да видиш тия другите работи. Фазаните и пълните. Виж какви са готини. Ало, виж какви са красиви. Пълните. Ела и тукачки има. Виж това какво е готино. Штраус. Само тихо не вики, не го оплашиш. Виж какъв е грамаден. Да. Ей, петлета, всичко. Виж колко животни има.